Живо здраво на всички! Поредният епизод на Опознай България с Пламен Петков започва. В момента се движим в централна Стара планина. Ще изкачваме любимия ми връх в България, връх Купена. Тръгнахме от село Черни 8, движим се към хижа Амбарица и след това продължаваме към върха. Изкачал съм го поне 10 пъти, но само от родния ми град, Левски град, или по-известен в днешно време като град Карлово. Но от северна България, къде сме сега, никога не съм го изкачвал. Бъйра е много голям. От село Черни 8 нагоре до 4-5 км е 20% наклон. Преходът е дълъг над 20 км. Тук около нас все още е лято, но след малко ще се озовем в ледено царство на връх Купена. Продължаваме да гледаме напред и нагоре и да действаме. Пътваща към хижа, изядена от дърво. Това означава, че табелата тук е поне от 10-15 години. Най-после леко прав и равен участък. Време е малко да понаваксваме с маршрута, да вдигнем темпото. Здраво, включваме се точно на половината път между връх Купена и село Черни 8. Зад мен е старата хижа, строена 1936 година. Тя не се обитава, както виждате, няма и прозорци дори. А пред мен е новата сграда, строена 60-те години. Много е спокойно. Тук е на хубаво място да построи хижичката. В подножието на билото да пази от ветровете северозападни. Време е за обяд на 1500 метра над морска височина. Мисията продължава. Тези червени топченца, които виждате на полянката, са боровинки. Червени боровинки, устояли на студа на зимата. Стоят от миналото лято. Няма как да не хапна. Продължавам като самотен вълк единак нагоре. Групата реши, че е прекалено далече Купена и се върнаха да ме чакат на хижата. Аз прецених, че имам още сили и продължавам. В момента съм на връх Малка Амбарица.
над 2000 метра над морска височина. Под снега се намира единственото високо планинско езеро в Стара планина. Но в момента е затрупано. Вятъра стана ураган. На най-трудния участък съм от изкачването на върха. В момента има над 3 метра сняг под мен. Тук в тази кутийка има книжка, на която всеки пише нещо, като се качи на върха. Принцип е висока над 1 метър, но сега е затрупана. Знамето се вее не само на 3 март. Много силен вятър, се връщам обратно. Здраво! Днешният екстремен преход в изкачване на връх Купена е към своя край. Вече се спускам под хижа Амбарица. Избягах от бруталния вятър. Сега трябва да стигна моите чета. Те вече слизат от хижа Амбарица. Ами, това е от мен, Пламен Петков. Ако изкачвате връх Купена, бъдете много внимателни. Заредете се добре с вода, храна. Препоръчително да нямате страх от височини. Най-добре го направете на два пъти, т.е. нощувайте на хижа Добрила или на хижа Амбарица или на хижа Левски и на следващия ден го изкачете. Много е стабилен прехода. Почти откъдето и да го изкачиш е голямо изтезание. И навсякъде е към 30 км, даже ако се изкачи от Карлово през хижа Хубавец е над 30 км. Живо здраво, до нови срещи из нашата красива България. Пазете я чиста и се уважавайте. Горе бях преди 2 часа. Тотален връх.